Горката мимоза протестира против мартеница. Протестира! Защо не я пуснеш? Искаш ли да я гушнеш? Тя мартеницата до корема ли стигна вече? Искаш ли да я отрежем на мартеницата, да не й пречи? Добре. Айде да вижда се как е дебела. Тя не иска. Иска. Да, иска. Да, иска. Махния. Айде се. Махния, да не се мъчи. Виж как я подмят. Баба, Биби трябва да прекара 2 март с мартеничка. Айде, Настя, махния.